Дами и господа, здравейте на всички от YouTube, това е втори клип. Представи се. Както казах, приятели, аз съм Георги и ние ще цъкаме CS Source. Едно въседно, ама някакъв тапанар до идеи вече, две въседно. И сега ще има яко изнасилване. И то ме хетна в гръб. Сега ще ви изнасиля всичките с тази помпа, честно. Не помпа, че бях. Бах ти чакала е то. Значи, пиче имаме се в играта, ама чакали и аз бях изпешил Атанасовия. О, зайка и Гошо. What? То не ляйм как човек, то веднага с влизането и веднага ми взе хедшота. Цяло това лет, ти ли има кръв? No. Бате, при влизането и той веднага ме хетна. Сели 39 патрона. Ело, ходим заедно, бе, не мога да е сам, бе. Аре, разделяме се, бе. Браво, бе. Кво ти казваш, че той до който трябва и ти се разделяме се, бе? Пак ти учен. Да, как става смисъл? Опа, абе, как му се заклеща? Глед на внимание, какво става? Няма време да го убия, докато ти си бъкнеш. Айде, пак и с другия тим са. Военни облигации. Окей. Браво, бе. Така, военни облигации. Не ме се оближим просто от тело военни облигации. What? Ние двамата ходим в тим, така че знам как ще ме биеш. Как ще ни биеш? Много лесно. Ако не ще калиш, мършо. Сют. Мършо. Сют. Убите. Убите. Убите пеш. Умираш. Чуваш ли то нещастен звук? Джугурега джак, джак, джугурега джак. Ако ми хареса и ако нямам не тази да си ляга, мога да направим трети час, както за 30 минути. Точно да стана 30 минути, най-ново се едно. Ай бе, къде си ме на мото намерам половин година? Деле, майко. Това, което чувам ли е? Това, което чувам ли е? Опа, спършиха ми патроните. Аре бе, покажи се ме, мишка нещастна. Мато търса. Леле, майко, това може да... Ноускоп. Ноускоп. Де ме ноускоповете и маем хаковете, които има, бе. Нихвя има хакове. Зеле, зеле куршума ни е един път, мато. Що се ти куршум, мато? What? Вала ла ла ка кепа, на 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 ла кепа. Леми е на лакста. Тук видях, че някой мета гранатки. Мат, копа е, трябва пред мене, а не се криза от мене, бе, мършо. Добре, почваме с това. Умри бе, деле на 9 кръв. Аз останах на 60. Така сцепкам отдалече, аз ще счупа. Ме счупиш ти. Отдалечка. Дан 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 дан. Това виждам е, защото има много яка звук на стрелба. Много е пусто тук. Трах ма, бъзгам се. Та граната! What the fuck? Видели ме как си стрелям във въздух? Те, ми си казах, деле, казах си край тома откри. Ама как не, граната не ми за деймич, това ми е много чудно. Но се бъгни не ми за деймич. Много яко. Много яко са. Въй... Взема да го направя на скриншот, ама нямам телефон. Не знам как се прави да викам си. Аз знам как се прави скриншот на компютър. Цели екран да си заснемеш. Не, не, трябва.
Джамск. Маняк. Ма ти трябва пейнт. От какво каза? Пейнт. Това е какво е? Колич. То ни цепна от някъде. Да не те викат бе. Искам да ще кажа по-зни малко. Дами господа, това е последния рунд. Дали из вашето мисли? На колко? Фак! Е, пичек, от такова направи, какво може да има? Дами господа, ще кажем двамата еднакво чао. Ще изядем чао. Хора, това... До другия път. До другия път, кажи. Направо до утре. Направо всъщност, да, до утре. Това ще е за клипчето за днес. За клипчета, така че довиждане. Уу! Чао. Чао. Кажи чао. Хайде. Чао.